Добре, знате утре. Снимаш ли? Добре, утре по някое време ще видим да се видим. Рай пърджилешка. Моторетки, гледи. Кой си най-хубавата играчка? Кой има най-хубавата играчка? Деде ли има най-хубавата играчка? Дай, напади се. Айде по-нагоре, ще вече Напади се, давай, напади се, ще я вземеш, айде. Тати, помогни ми малко, бе, тати, защото... тя телефона ли? Телефона за него стъпиня. Давай напред, давай. Давай, така, баба, браво, баба. И така става, боли се. Браво, баба, браво. Давай. Дай да ти помогни малко отзад на дупето, натискай. Така, дай, още малко остана. Дай. Его де. Хайде. Дай още малко остана. Браво на Райчето. Какво направих толкова, че ми се радват? Папли. По гръб по-лесно. Баркол.